можеш да изгледи нещата. Щеше да е добре. За кинема и за нас. Да се откъснем от целия този спас. И от този ден е всичко. Всички резервации. Не мога да повярвам за него жизни. Уморена съм. От къгия от адвокати. Превърна се в такова капеле. Thank you.
Да. Играй. Си го працаках се с дълго. Ама и че днес взех едно оръжие, дето има 3 стикера и став трак и стикера, всеки стикер по 2 евро и 50. Аре, ще взема лонга. Окей, аз ще иде на бът. Фуарк, ти къде си? Солнце. Окей. Взем кит. Добре, ще говориш днес, кажи? Да. Той стреляе, не говори. Лонга е чист. Бе. Идвам. Аре бе хора, шо съм сам на бъто? Той ще не ми играе. Това е един тунел. Дефюзвай. Имам кит. Къде? Ето. Тихо, скинче днеска без пари така. Кой е? Аз бе. Браво. За 15 минути 60. Откъде е? От един сайт. Дай ли? Кое? Не ми ги даде, бе, не ми ги даде, бал само майка. Пази бъто. Май още един път ли трябва играчите, да? Тук съм. Къде е тук? Шорт. Не, аз казвам, че съм тук, бяха какъв. Топ ми тиш. Гледам бъто. Идвам на бъто. Седи ли? Гледам вратата. Окей. Шорт един. Един скочкам. Общи има на шорт. Двама шорт. Добър! Добър и шорт. Къде? Добър. Скочи лова. Един шорт аз пускай. Флор чист. Да, още един флор. Той май беше с бомбата. Кепо. Идва на мид. Тунел ли шорт? Шорт. Ръскам го. Давай. Мид. Минус 94. Върна се пред вратите. Да, добре. Матус. На ушко сте. Добро е. Един минус 22. Трябваше на теб, що през кашона, той беше минус 94. Е, как да разбера кой е минус 94? Ами... Да. Ето. А,
Не, не форсвайте. Аз купих кип. Лонг има. Фак. Много лонг. Един е минус 45. Други минус 20. На Адсо, на Адсо. Да, и смело и безотговорно е. За оръжие. Бегай. Сейфи, сейфи. Шорт кива. Ще трябва да направим още едно ико. Окей. Впрочем, не. Форсвайте, ето ви имате пари. Отивам бъдто. Аз ще стоя на голос, защото да кампи. Флаш лонг. Флаш бъ. Бъто двама. Формове не боли. Ще плачна бъто и щото. Как плачвам? Един минус 38. Чакай! Иди. Минус 54. Фак. Някой да смогне миди да ръшнеме лом. Бълсете на шок. И бе ти ще шок. Аз ще бусна. Има един на лонга. Ма той е потешен. Един с хедшот. Върна апър. Имаме бомба, бомба имам. Отивам на лонга аз. Е, ляво. Един, два. На шорта са. Тук. Шорт. И много стрелям около него. Да. На бъто има огън. Малко. Хорошо му. Шорта някой гледа ли го? Не. Не. И на байта влиза. Връщам. Добре, защо ходите трима на? Не знам какво правим. На бъто съм сам винаги. Колко са на бъто?
са на бъто. Всички са на бъто. Тука. Другар. Ай, ще го взема. Лиза, бе. Панел и рампа. И направо... Ай, сегнете се. Те, кой е лосина? Аз ще идам. Ако искаш, дойда аз бъз тебе, а? Оти, бе. Дава на един на мина. Дава на бе, един на мина. Пашо. Някой гледа ли са? Не. Бъ! Дава! Бъ! Бъ! Тунел! Има ми да знаете. Абе, много говорите, бе, чуй. Един на ми да... Минус 80. Аз гледам ми да. Аз съм в тях на топлица. На шорта си. Бомбата е Б. Тя е Б, ама как да дойде до Бто? Стой си там, пази, спаси. Ти полека, полека, давай по-към финал. Фак, то откъде е твоите, бе? Давай, стига, бе, човек. Давам тунел. И к'во това? Защо влизаш тунела, човек? На къде я мръдна? Ме седи над сайда. Те влизат отвътре на... Пет поредни не взима, пет. Смок на тунела. Лонг флаш. Добре. Дърпай на... Нашел. Аз ще е на бето. На лонга гледай да не ти дойде. Пази я лонга. Един е на малко. Един, два, ми... Шорти му. Посади петва на малко. Бомба беше шорта. Не го пошвайте. Бомборо, стой си на мина. Към шорт май. Идвам, дръж. Бомба в нас. Нинджа. Последния нинджа. Да, бързи. Има АВП. Взеха АВП. Не ги пушвайте въобще, те чакат да вземат пикове. Стига, бе. На миде. Сигурно ще раз. Ела, гай тунел, ако иска. Тунел. Мит ми се. Шо? Тунел има.
Чакай. Дава ми, стрима ми. Гледай в шорт. Бомба селото беше. Браво, де. Още един. Криси. Шорта го тепа. Гледай лонга. Ако отим лонга. Още ето. Найс. Браво. Ламбуро, дро. Аз му дропна. Да смоквам ли ми да? Не. Окей. Смок ти си, фанел. Флашо. Ще сядни глави целата вас. Два маста в тях. Ех, на лонга една... Не пушвайте. 8 кръв. Аз ще върна към. Отивай. Не. Кой ще имаш на лонга? Той знае ли, че е чист? Да, знае. Имаш АВП на рамата между. Ще го взем. До кашона. Това беше доста смешно. Скаши го. Малко ти се играе, играе. Ма, трябва да купя за някой, така или иначе, чакай. Ще купя и за тебе, ще купя. Да ти смокна ли? Добре, ако ги има бута. Два скаути. Един скаут и един... Флашфон. Да, бе, пей. Смокна по него. Мидъл. Флаша ми. Тунел отра. Един шорта, с глава. Връщал шорта. Ама в глава е. Трима. Двама на шорт, един на мид, идва към бето. Идва към бето, ляво ти е. Още един мид. Един е за рафе на мида. Е, още един. На бето са, на бето са. На бето е. На сайда са, на сайда. Един врата. Не, един до кашона. Кашон. Сори. Уиндоу и кашон. Не, такъв лаусек. Найс. Изчакай. Готов ли си? Не, изчакай, че смъкнаха. Ако имате молотов, хвърлете на това. Сай, то е с хак.
отивам на бъд. Някой да иде на ато. Имам нахока. Къде ли отихаме? Да, това има смок на бъд. Аз палих смок. Чорта ми. Бъто има. Ще гледам мида. Окей, аз стоя на път. То пита, то пита. Не пока. Чакайте ги те ще трябва. Фак! Шорти лонг. Нац. Чека, стой тук. Е, дай ба, как ме удари това. Апартанал чист. By the way, то ми влезе на pre-fire от T-spawn. Кажи, че знае. Кой? Това са зеления на... Питай. Да. Никак не то знаех. Купуваме ли? Да. Ще смокна ми да. То, втора от техни. Смокам тунил. Лук, яко фош. Мидъл. Бомбата е мидъл, топ мидъл. Лонг на 60 кръв. Излиза. А то знаем за другото. Вземете оръжие. Смога да дропна нещо, нали? Да си. Смокваме. Закъснях за лонга си. Аз съм разбавя. Те имат две АВП-та май. Лонг. Нивай. Блокирам за сега. За колко време е
Един е на 42 на начало. Идвам. Наше е на шорти си? Да. Окей, пази там. Аз. Не показвай, не показвай. Не показвай. Играйте за вън. За шорт. Мите. Да. Бомбурото само с 8 точки. Ко правим? Грозен блок ми е. Към лонга ли, не? Да, иди. Те ще ни лонта, аз да съм лонта. Вземете бомбата. Вземах. Аз съм на лонг. Ако другите ще сплитват, отидете на шорт. Не. Двата са. Чакаме. Бари. Един план може да бъде. Фаш. Идем се. Да. Лонг. Где шорта? Крик. Да, лонг се. Цико е, дай моя глобка за твоя човек. Ето на моя. Не. Моя гадък. А ти искаш такъв? Да. Той супер. Пак лонг. Ей тук долу, пред Диня. Сега ще го видя. Много е стърпен човек. А, това е Water Elemental ли това е? Да. Ама ти Battle Card ли си го взема? Да. Стат трак ли е поне? Не. Мартина, не те разбрах. Да, ти купи. Къде ходим? На лонга. Аз се чудя дали да играш на бъто. Не, на лонга. Те ще хвърлят гранати на лунга. Няма. Ще ги фашна. И аз ще фашна. Само два флаша, впрочем, не дети хвърля повече. Аз флашвам. Тихо, идят. Флашвам. Хайде, кой? Ляво. Сити отиде. Шит, брат. Хво сме ли? Дай. Един сайт. Вау. Там. Бомбей, брат. Тук е на рампце. Браво. Не можах да видя Гога, брат. Много ти не имам клюна. Ти и него не можа да го видя. Тенкс. Какво ми добраш това? Дайте на бета. На бета. На бета, добре. Дадох ти бомбата. Да флашвам? Давай, ако си първи сам. Смокам.
Ще не обрегледа някой. Сори, ама. А, ударя, ударя! Гайз! Заложете, това ме заклад с това. Не, бе, сайда е на колата. Сварвай си, заложиш ли ми е? Някой иска ли дроп? Дай нока. Дайте бавно на лунга и чакайте си фърлят гранатите. Ще ги бейтнем с един флаш. Гледайте ми да само. Хвърлиха. Давай. Дай. Пита. Флаши, чакайте. Горе сайда, на варели. На варелите, на варелите. Да, бомба. Шорт един. Някой гледа сетито. Шорт, найс. Купи ми бамбуро, едно АК. Близно лонга, някой не плаща. Не плащайте лонга. Така, чакайте, бавно, бавно. Чакаме до 45 секунди и тогава ще играем. Аз съм дабл дор, двама на мид, някой да лърква в тунела. Не бързате, до 45 секунди. Един дабл. Тунел. Тунел има. Гледай към лонг. Залагай, залагай. На врата, на врата. Какъв е тоя флаш? Ти никой не флаш на бомбо. Къде си флаш? Нямаш време. Не умирай. Даже се обърнах на този флаш. Трябва ми бай. Ако някой може. А, мерси, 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 мерси. Лърквам в тунела. Оставям бомбата тук. Лор има, лор. Лор. И флашна ме. Да, разбира се, няма да те забравя. Гледам за тебе! Има горе. Убих го. Добре, тогава влизам. Хайде. Се плашим си тим. Може да има един, но пак. Това си крипва, гледайте внимава. Да.
Да. Влагай. Нямам лёд. Гледам window. Гледай врата. Хайде, ще я взема. Фастлонг, фастлонг. Някой с автомат да гледа отзад. Някой отзад да гледа. На сайте, на сити. Не на камшо. Добре, какъв е това флаш, бе, човек? Какви са тия флашове? Он да ги флашне? Сити. Иди. Сити. Давай бомбите. Бомб. Ти ти чист. Сори. Два флаша на лонг и отиваме шорт. Един мидъл. Давай, давай, а то чисто. На шорта е, на шорта. Сити. Другия долу. Е! Шорт, шорт. Хубаката шорт. Не, не е шорт, ме. От лёвър ти хвърли тази граната. Не, хвърли ми я от заря от сетито, мисли, че ме. Окей, сега не си прав. Мога да дропна. Аз съм гуд. Кой искава те? Играй го, ако ще играш. Дай ми го, дай ми го, хайде. Аз съм за лонг, а? Давай за лонг.
Чакайте за бомбата, бе. Да, бе, няма да чакам. Дай машина. Един мидъл нямаше никой, бе. Мидъл има. Ела буст, ела буст. Яко дуро. Fuck! Исках си разчистя малко, ма. Добре, имаш? Добре, искаш ли? Бавно, бавно, чакайте да взема инфо. Смок на мит. Един мит, един бе. И този човек, този при фаер. Сериозно. Аз не се бях показал в момента, в който се показвам, бум. Няма милисекунда. Един на пър. Един на пър. На 39. Пилото. Хайдзава. На шорта има. Шорт лю. Същия май е еко обаче. Да, бе. Ами други не може за всички, изчакай. Ти стал армор и да ходим на лонга. Лекам ще. Лонга има два мача. Ми... Чорти, бе. Да, бе. Си ти. Давай на бед, давай. Тихо, бе, един ми. На шорта е. Мид. На то не е още никой. Той не знае, ето е така с шифта и гледа на го. Ето там няма на къде ръкъда. Може да дойде от мид. Нали турки гледа мида? Може да се скрият. Къде? Къде? Ами... Дай, чакайте! Дай, чакайте дай, да хванем някой over extending. Човек е за два класика на бед. Няма проблем.
брат. Лонга. То знае. Не му се показва. Ага, аз му хвърля фаш. Изчакайте му, изчакайте. На врата, на врата. Да, един е лонг. Плантвай, плантвай. Затунели, затунели, затунели. Не тунели? Да. Не го гледа Windows. Аз ще взема тунел Windows. Гляда тунел ще взема. Тунел е пазен. Двама Windows. На платформа, платформа. То знае, то знае. Добре, всички ли пуснаха хаковете, бе? Та не трябва да я взимат. Дайте фейкнем това. Лонга и да отим на шорт. Трябва смокне на ми. Аз ще смокна. Чуха ви, чуха. Давай, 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 давай. Дайте да го тестваме с бутон. Дай, бутон се. А, стига с това ротейване по средата на ръшаве, човек. Всички са НАТО, беги. Трима има. Е! Добре, човек, той е бати магиите, бе. Саме някак се... На мидъл има човек със сигурност. Сипи от тия. Стой, стой, стой шорт, стой шорт. Да, бе! За тебе ще дойде един. Къде за мен? От шорта. Сити е. Сити е. Един е на бето, ама и бомбата е на бето. Паднахме. Окей, давайте да пушваме лонга и да видим какво стане. Ама трябва много да кажа. Бърто по-добър. Бърто по-добър. Ай сега пак бърто. Е, дайте му лонга. Говори, бър. Нали казах това? Е, идвам. Гранат и шин. Няма. Е, това, знам. Бе, това си. Един е, един. Минус 7. Найс. Сити. Го. Рампа. Е, не. Аре, бе, човек. Си двама сити ми. Какво правиш с бъто? Пушвай, пушвай, пушвай. Давай. Ара, човек, вземи бомбата и идвай, бе. Ти се вече ще мога да... Сити. Ако мога да ти. Флашни, имаш. Сити, внимавай. Лонга. На шорта е. Найс. Сити. Сити. Там е. Рампа. Найс. Не показвай, бе. Чакай го.
Бомба сме сложили. Той го ръчна, той го ръчна. Дайте ръжбе. Някой ми купи АК, ако може. Купил съм. Мерси. Ползвай го, ползвай го, Бамбаро. Не, ползвай го. Последен грунт. Един. Гона бе? Един и смолкнаха. Цихоле, дай. Аре бе, човек. Пак влизам сам. На къде да погледна по-напред? Не знам откъде ме убим. Къвто... Гледам Windows. Вратата, айде! Къв е тур спрей, бе? Флашнат спрей, къв? Не, не беше флашнат. Къде му вратата? Врата! Проза... Да. Тука последния отвор... Или врата, или не... Найс! Един е в още един нов, сега ще извадя так. А, продавам го директно. Той още е на евро май. Един пари по окей. Те е веро кава. Ти имам да пуша аз. Върба.
Yeah. Окей, сплитна, айде. Бато, то ще насвали всички. Всеки път е така. Прифайрваш между кашона и платформата, бе? Да, ма. Да. Знаеш? Да, ма. Още един. Си. Стъзбол. Два ме елевейтър. Един се бусна. Един елеветър ни се. Идам, идам. Сити. План фай. Xbox се качи си. Качи си на шо. Монг. Минус 50. Мето, ти си бе тук, бе? Тук са, бе. Гледам филмта, да не се слуша. Бавни и ярохни скради. Бе. Бавни и мудни, бе. Бавни и мудни. Кажи, ако съм мал. Окей. Един, два. Двама. На пива! Още един идва. Няма, двама са. Лор. Добре, що ме казах, че е в кола? А! Ами... Обадица, бе? На кола има един. АВП има, АВП.
Добре, как влезнахте на това бъде човек? Но биха ми директно влезнах в тунела и не можем да влезем даже. Двама на сити. Ту съм сам бил бе, да. А, на кашона? Майко на 95. Дево малко. Не мога разбира как става това всеки път, като умреш на шорта и бомбата пада долу на ситито. Много напред ходи. Чуете за бомбата. Дай бомба. Нека. Чакай. Скюрови ме. Чакай, искам на 15 се фал. Не, брат, как мина пред мене? Не ми, бомбата ме спа. То втори го репортът. Мишимка. Идва от мир. Ай! Нашата не голи ли де? Не. Какво правим? Купуваме ли? То няма пари. Да, давайте. Купихме вече. Чайте, те пушват, чакайте ги. Никой да гледа към бъто, ей. Йо, как те прикварвам, а? Пазите. Флашвам, чакай, чакай, чакай. Давай. Чисто на седа има един. Сити. Сити, сай това бе пе. Уи, трати ме мацка, бат. Може да се натъркат. Гона бе. Вече. Давай на бето, давай, давай. Един е над. Сити. Не ми дай се още. Влизам в тунел. Найс. Чакайте ги пак. Те пак пушват. Аз ще чакам в тунел. Кажи ми ако някой влиза лоуър.
бил тази къща. Знаеш ли имам бомба? Не показвай с бомбата на мидъл. Нема никой. Чекай, чекай. Има ли? Апар. Добре, да флашна. Да. Пита има. Дай. То как лагва гадно. Гадно теко. Адвенция, да, да. През лоуър, кънш. Изпазвай зад далец. Лоуър. Мидо 27. Умря. Ловър е, ловър е. Отия на шорт, сигурно. Може и на лонга да е. Шейтка. Май време бегате. Титаник. Някой. Искаш каш? Каш, так искаш. Ах, мога друга. Сега е далеч си. Пазете пак, пазете. А, някой друг да отиде в тунела, аз съм на Дъбълдор. Аз мога да тунел от това. От пин си това. Един минут. Един бър. Бързами! Дай към шорт. One top check. Малко пренес. Рамбо. Фашо. На мида на 15. Кьоров. Рампата. То скат. Майко, какъв мис! Ах, Мартине. Но в него беше. Мис за милиони. Наш шампион. Дроп. Дроп, Мартин. Да, анкалашни. Не. Си. Ръчна лонга. Чем по-добре сме за бето, ама отиваме на лонга. Едно са. Един бъл. Два към бъто. Два. Питам бъл. Може да е така. Едем лонга. Пит. Лен бъл. Не гледа. Набиват през мид, мид набиват. Чух. Много чай, не хода. Леле. Чо? Цики. Чорт мин. Цики, бе. Може да е скачил. Найс. Каза шорти, аз метнах мало това там. Не, беше. Беше Азихи. И ти един беше шорт. Айра ще гледам. Б, давайте на Б. Давай. Руски аз. Хорошо. Дайте. Един. Един за... Оперин мит.
Мислям, трябва да се. Друга азната на мисля. Чакай! Гледай тунел. Флашкам мида. Флашвам пак. Това ми излезе на глава. Един тунел. Два тунел. Крит. Флашвам тунел. То се телепортира, бате. Пада ме, човек. Не бе, то... Бе, лагера, бе, пукам го и той не умира. Човек, той е... Както няма никой на вратата и той вече е три крачки вътре, разбираш? Няма време. Шибан лагер. Аз го гледам. Влиза на вратата, гърма го и не умира и го гледам в другия момент на съндъците при колата. Някой иска ли дроп? Не, окей. Okay. Дайте лонга. Аз ще опрам да опитвам, ти има някакъв. Ще флашна един път. Мисля, че оцелех един. Тригам. Но гадам смолк вече другото. Не е мой. Ще гледам отзад. Дай да проверя. Не, не, тунел. А това е отзад. Флашвам. Сиди вратите. Насед, насед, хелп. Спираш като. Сори. Отзад. Гледай си го. Гледай лонга. Чорт! Последен шорт. На шорта е. На сайта. Найс. Нещо ми върви сайт. Както иде. Сори за тази глава там, като бяхме на сайта. Няма проблем. Двама, трима лърквайте в тунела, двама ще излезем на лонка, лонга да го фейкнем. Колко демичи на чим да бил? Аз ще убия бота акурат. Един бот. Паново! Не, стой тука, стой тука. Дай бе. Добре, айде лунга. Не, добре. Слави пен. Плантвам. Б. Един мина по пин. Никой. Окей. Никой гледа сега един. Не видя. Смахвам така. Един да смах. Може да има това. А те лагват на кучета. Туна. Не гледам това. Бачи помпата. Това е тази помпа. Брутална. Последния видео.
към Лор. Лор! Минава в стълбички. Справа е поле. Айде, дойде с рендера. Аз си дам, ще играем още. Искате ме научи. Айде, то и аз искам да изпуша пак една цигара. Мен обаче тоя ранг няма да ми го върне никога.
Фего, ти кога да я ранкнем, бе?
Hello guys, Hi. Please speak English, okay? Okay. No, thank you. Nama. I go long. Our mission is simple. Take them out. What the fuck? Динес, не се чуваш микрофона, не? Oh, okay. Sorry, I was muted. Can someone boost me short? I'll boost you. Нещо boost. Yeah, I was saying we're not Russians, do not worry. Three long. Two of them are hit. Nice try. One more recon. No, let's wait for them. Long. Short. Е, не мога сам да се оправя, човек от две страни ми стрелят. Сайд, рампа. Пончам това на сейча. Take an exit. Wait, next time try to get one of them on the exit. Let's buy now. I will be. Check me. I'm long. Okay, I'm sorry. This is so. Orange go be. Давай! Рашинг би!
Short knife. Up tunnel. Short push. Toggle report on. Short. Fuck! Don't step, man. Nice try. No other choice. Трябва да ти дам пак тази команда да напишеш просто. Eco or Force? Yeah, Eco. Стига, бе. Too long. They're coming. Ramp. One more. Two more. I'll stay A-side. Oh fuck! There's one pit. One more low HP. One up long. Don't push. Don't push. Wait for exits. Be careful, sir. Long at least one. Yeah, one man. I dope. One shot. What was that, man? I watch now. He's still there. Still. Бях за стената, човек, е бати играта, човек.
It's funny, he knew where exactly where I was. Snap. That pre-fire was ridiculous. Short and long. Hey, they play too many ops, so don't take peeks, smoke middle, and we just wait for them to push. Той скак човек, 100% съм сигурен. Подред, по-пари, че сме на седмия, сме в пит и мая. Любов. Още един. Къде? Наш. Чорт. I'll be long. Ah, fuck! Не го видях. Sorry, my bad, I didn't see him. Сликом бомбуро, го видя стая. Нещо не се видя. Губи се, врата, си взим по... Шорта има някой? Добре. Къв е къде да си и там, бе? Еми... Що е там? Да.
Автосайтър. Бомблоуер. I'm watching lower. Middle. City. Watch short. Yep. Didn't play short, but you better city. City middle, middle, middle. Shot like this, maybe or then go pack. Да. То ще го репортам всеки игра. Where? Short. И то бърба. Short. They're going inside. One is still inside. Yellow. Yeah, it's good. Trash is nice fitted. They're both on side. One more. Nice. Трябваше от Унга да се върне, защото аз мислиш, че ято е чисто. Вземи АВП-то. Не, не, предпочитам АК-то. Окей. Дропай на АВП. Ще дропя, да. Дай ми АК-то. Thanks. И нямам флаш. Он мидъл, мейби шорт бой. Я е шорт. Пишу, так ли. Шорт. Вон оп. I'm gonna go through middle. Just dropped on middle. Sure. Short one. Ah, stay here. I checked 3 hitter. Никой. Още един шорт. Шорт. He's coming. Аре, че те резати ще му бият. Тихо, ключи лунг. И не отивай на бъд. Оренч, can you go A side? Yeah. Тихо, ключи лунг.
Чекай, че му взема 43 хита, кажи. We got 4 points, don't step. Nice. I tried to get one. Short, one more. Two more. Three. They're three short. Oh. Help me. One low. One more. Сам сера. Се купи ми нещо. А, мерси. Глоген е, Лович. Се купи ми хир. Къде? Омби. Добре, човек. То не знае. Плаш. Чушо. Он сити лоу. Бъдърбон. Flash short. Sorry. Бях флашнат. Шорт. Е, лонг двама. Фак. Wait, you have one. Too long. Ще правят.
хвърля 30 човек, бомбата е пред тебе, ти му излиза. Хем знаеш, че съм. Сплитей? Yeah. How going? Сайт. Не, не умират ли човек? Какво да направи? Не умират. Не трябва да играеш като ти знаеш. Tech 9. Go B. One upper tunnel minus 62. Не умирай, това е. Нищо не мога да направя. Той един е в такия. Това си един. Симон не гева. Моли. Thank you. Sorry. Just to smoke me from window. Някой гледа ли тунел? Двама.
to jump. Down to the... На вратата. Двама. Беги, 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 беги. Аз съм на 12 къде, ще бягам. Нямам да с какво. Е, те умряха повечето. Не, за те. Имам, мерси. Лонг? Да. Добре, взем го. Мога да те натестувай. Те мога да те натестувай. В Сити. В Сити. Е, давай, трябва да внимава. Може и от смока да... Е, давай. Оооо. Сити. Найс. Те пощаха да тролват. Нищо не. Някой дроп. Аз мога, аз ще дроп. Чакай, ям бе. Дропнах и дропнах. Добре. Пак лонг. Да, лонг ген. Те смок, да. Вера с майка ти дева. Дама! Сети, оп. Бите по се. Смок. Той има смок. Е. Хорошо. Can I get a drop, please? Where is? Yeah, sure. Okay. You got one. You got one. You got one. Okay. Awesome. You got B. Okay, B. Ако стане 14, пускаме пауза веднага. To B. Go, go, go. Ram! Fuck! Има window. Глям по дърт. Ресмок дор. Дор е на смок. Play for time. Spam window if you can. Nice. Let's fake long with two flashes and go short. I take good time for me. Lost. In the good time for Chrome. Okay. I got tiles to shot. Okay.
Паш. Дайте. Wait, I have a close. Smoke. One middle. Two short. Two short. Smoking. Flash. Yeah. Smoke. Fuck! Short. Too short. Short. One city. Метарич, ходите шорта, човек. Ама добре, вие казахте първо да ходим шорт. Шорт. Той наши се разрови като едно. Пускай почивка. Шорт. Шорт. Найс трай, мен. Не ходете на шорта, човек. Не ходете на шорта, ако не сме си. Защо отидохте на шорта, върху се разкъсваме? Ние на лонго газо. Окей. I will need a drop. Just one. Who will drop me? Окей, okay, I got a drop. Добре, кой ще ми... Какво си къде ми следаш? You wanna try playing slow one round? Let's see if they push anywhere. I'll guard double door. Somebody lurk tunnel. To middle. Заеби, брат. Близи лонга. No, no, let's try one round slow. Okay. We wait until 45 seconds, then we gather together and hit one side. We're gonna decide which one. Hope we'll get a pick. Всичките са скрят като мишки, човек. Да. Не, аз така мисля. Не, проблема като ми. На лонга, ако влезеш, аз ще дойде в тези. Чакайте малко, чакайте. Да пробваме. Абам, брат, 14 са. Трябва да убим поне двама и то бързо, защото... Дай лонгата, аз влизам. Аз влизам лонга. Окей, rush long then. Трябва да си ги убим, няма какво да се бъде. Той си крият за стената. И кола, и сайт. Чакай да смокна. Чакай да хубаво. Пайси, вътре ще... Колата е чиста. Сайт. Ех, добре. Сейт. Густ има. Шорт. Шорт. Флентъл, всеко. Аре, давай. Сити ми. Донт шо. Уан шорт, уан сити ми. Ай, ще флентъл фо. Чакай ги, с АВП, човек, чакай. Нинджа, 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 нинджа! Умря. Шорт вон. Шорт. Run away, he cannot defuse. Run. Бягай, Джеко, бягай! Човек, не показвайте, що ме с АВП на шорт. Брат, два пъти го ударих. Ху, уби ли го? Somebody drop me AK again. AK. Thank you. Drop me one more time. Zmach. Ninja flashing. Man, lurk, shot, please. Ninja, outside. Кой метна солдатния смогва, човек? Ама добре, аз смоквам вътре, за който трябва да смогвам?
Ма нинджа. Направо ме уби толкова. Тот къде е друг? Беше на... Трай да е друг. Нинджата виж. Шорт. Тек май оп кар. Май оп кар. Дай кашт. Би. Никой друг да не смоква, ако аз смоквам. На бъдеш че не се може да сайда. Окей. Всеко има бомба. Гледай мина, добре. Значи един. Един бъл. One B, only one B. Класи. Един бъл. Смок, дор. Смок, дор. Дор, он. Леви, корел. Как ме бутна, сори. Стига е. Сори, сори. Единия беше мой. Три. Браво, бе. Айде, обръщи ми ги. Готово. Няма пари. Не, не бях еко, май. Не, не бях еко, май. Не, не, беген. Беген. Далече сме, човек. Давай, айде. Беген. Гледай, гледай. Добре. Бързо искам, като обиждаш да смокнеш колата. Един. Два. Чу. One. Не са сил. Е, добре, то фашне голи воле. Го. Open door. Пази ме. One front of doors. Window. Door. Tunnel. Doors. Coming. Tunnel. Play time. You got it. You are put. Bravo. You are put. It's okay, it's okay. Какво? Не лонг. Лонг. They spent a lot of money, they got a lot of ops, so they don't have... What? They don't have a whole lot of weapons. Let's win, guys, let's win. Tour 3 mid, going B. Някой разгледа отзад. Side. I want to take time. Go, first go. City. Нещо повери. Не. Чисто. Чорт. Нова HP, гранайт. Браво, бе. Good job, man. Би? Спрома се бе, да. Би, я. Let's go, Би. Orange, you're with mom. Go with us. Zusammen, zusammen. Zusammen, zusammen. No, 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 no. I'll lurk lower. 1B. Flash. Go. 2B. I'll grab it. 2B. Thanks, side. Come on, man. Добре, тата има смок. Come on!
Sorry, I tapped out. Door. Window. One is one window. Side, for time. Nice. For time. Let's see. Give me. Mare, sorry, dear. Nice. Sorry. No. Аха, тука, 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 тука. Кашона, бе, тука, кашона в дясно, бе, кашона в дясно. Няма кашона. Динес, бе. В сити кашона в дясно. Ааа, сори. Там? Не го ли? Ааа, нещо не са, не. Аре, нямам пари. Прави ми. Малко са шашнах. Какво? Лонг, лонг. Не, лонг, лонг. Мога дропнах някой. Не, не, не. Не, не. Плохо. Я ще хвърли. Че влизам като арабите. Спокойно искам да играе. Само два флаша, само два. Стига, стига. Кай, бре, брат. Дагай, бе, не виждам. Кюра. Ми дърпай се оттам. Флаши. Гей отзад. Тей, бе, тъпо се преба тука. Уби го, искам да го уби. Rotate and go B. Добре, това ще ми излезе. One load on mid. Don't go middle. What the fuck? Но за какво върнахте от лунга, не разбрах. Казвам ви да не ходите на мида и вие. One short, one mid. И сялото е осъм. Short, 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 short. Not strong, don't save time. Half minute. Защо отивахте на мида? Short. One short. More. 20 seconds. You need to run. Go away. Nice try. Ти дойде на мен. Не трябва. Човек, през нашата минаваме и най-безопасно, човек. Така е, обаче е хубаво да хванем ротацията им. И де факто не. Не, и не такова можехме да хванем то на шорта. Е, нищо. Поне е равен. Поне е равен. Джи-джи. Поне не е равен? Да. 11 секунда на бата. Ай, момчета, е време да спим, че утре на работа пак. Да, равен става. При положение, че губихме 11 на 4 от лесната страна. Беше добре. Айде лека.